Здравейте! Започва кинологското предаване на AgroTV. С мен днес в студиото е доктор Кънев, нашия консултант, който е председател на Национален клуб Български барак. Здравейте, доктор Кънев! В предишни предавания сме представили другите две български породи. Българско овчарско куче и българско гонче. Сега е ред на третата българска порода, българския барак. Да, аз искам само да уточня цялото име на тези кучета е български барак, твърдокосместо ловно куче. Преди години, 2002 година, решихме така да се казва тази наша родна порода кучета. Да не е само български барак, а да бъде български барак, твърдокосместо ловно куче. И вие сте довели представител на тази порода. Представете го. С мен днес е женско куче. Казва се Яна. Мое производство е, това значи, че се е родил в моя развъдник. На 4 години е. За мен това е едно от добрите женски бараци в България. А раждала ли е до сега? Да, пролета за първи път имаше малки кученца. А вие колко кучета от тази порода имате самия вие? В момента имам 6. А как се запалихте по тази порода? Това стана 1995 година, когато в нас се роди едно малко кученце, което в последствие стана с изключителни, типични породни белези. Когато стана на 7-8 месеца, се видя, че ще бъде куче с много добър формат на тялото, пропорционална глава, добре лежащи уши, то след време стана и емблема, на базата на негова снимка направихме емблема на националния клуб. Кучето се казваше Боби, беше родено 95-та година и така започна цялата идея за възстановяването на тази стара наша порода. Тоест, вие от тогава се занимавате с тази порода? Да, над 15 години вече се занимавам с породата български барак. Това е една типично ловна порода? Да, това е типично ловна порода, типично българска порода. Искам да подчертая, че това е моята любима порода кучета, с която, както казах, толкова години се занимавам. И същевременно аз съм и председател на учредения тогава 2002 година, Национален клуб за породата. Породата е доста древна. Никой в днешно време не знае точно нейния произход, но тя е съществувала по нашите земи от векове. Има ли исторически сведения за тази порода? Има, но са изключително малко. Тя е отглеждана единствено с цел да бъде използвана за лов. Това са непретенциозни кучета, които са отглеждани, так и в днешно време повечето са така, са отглеждани в двора, зимата при тежки атмосферни условия. Относно историческите данни, които ние имаме, първите са от Михаил Чайковски, по-известен като Съдък Паша, който в своите записки казва, че след края на Кримската война 1856 година много турски офицери изнасят от българските земи брадати гончета. А тези брадати гончета не са нищо друго, освен бараци. Това са предшествениците на днешния барак. Друго, което намираме като исторически данни, по-скоро литературни вече, това е една книга. Аз съм я донесъл в студиото, за да я покажа. Казва се Ловни, служебни и домашни кучета. Тя е от професор Павел Габрашански, доктор Любо Мутафов и подполковник Богданов. За времето си тая книга е изключително ценна с информацията, която съдържа. Но за българския барак има една единствена снимка на 128 страница поместена. Един женски барак е сниман, цветна снимка е и под снимката само пише барак. Като няма никакви подробни описания за тези кучета. Аз
И това искам да кажа, че името Барак, откъде идва това име? На турски Барак значи Роша в космат. Дали от тая турска дума е и сегашното название на тази наша порода останала, не може да се каже, но се приема, че това е един начин за формиране на името на Барака. Другото, което е интересно да се каже, в именника на българските владетели се открива Кан Барак, син на Кан Борис, който е управлявал от 211 до 217 година от новата ера. Просто може да е съвпадение на име, нищо друго, но нямаме други допълнителни данни. Друго, което искам да кажа, през 70-те години в списание Паралели има кратко отписание от доктор Тодор Гайтанджиев. Други сведения имаме и от доктор Любо Мутафов през 80-те години в списание Лов и риболов, като там пак прави кратко описание, нали, каква е цветовата гама на бараците в България. През 1965 година бивша Югославия успява и регистрира подобно куче, което е признато от най-голямата международна федерация по кинология FCI с името Босански остродлак и гонич, тире барак. Този барак много прилича на нашите кучета, но и има много ясни разлики, особено в главата, но това може да бъде тема за друг разговор. Друго, което искам да кажа във връзка с историческите данни, с които разполагаме за съществуването на тези кучета по нашите земи, това са два български игрални филма. Единият е Козия рок, сниман 1972 година. Във филма се показва един много хубав трицветен барак в двора на турчина. Другия български филм, в който срещаме български барак, това е Куче в чекмедже. Като те захапе за дупето, ще видиш какво е. Той е сниман 1981 година. Кучето се казва Рошко. Там е представен един жълт барак на възраст 6-7 месеца. И в целия филм, макар че се показва много кадри с него, никъде не се споменава, че това е барак или български барак или каквото и да е, че е ловно куче или така нататък. Но в края на филма дядото на момченцето с ловна пушка и заедно с Рошко излизат от селото, което, нали, показва, че това е ловно куче. У дома да се връщаш, да се връщаш бездомен. Спи булеварда след дългия ден. Спят уморени, тротуарите пусти. От ръка свървя. Друго, което искам да кажа, то е съвсем отскоро. В БАН се провежда едни генетични изследвания, по-скоро генетичен сравнителен анализ на космени фоликули от съвременни кучета български барак и материал от кости на кучета от тракийски гробници. Тези кости са определени на възраст над 3000 години. И очакваме, все още нямаме окончателни резултати, очакваме да видим дали нашите днешни кучета са техни наследници. Така че българският барак го е имал по нашите земи от векове и ние не без основание се стремим и искаме нашия барак, както и другите две български породи, да бъде признат от най-голямата международна организация по кинология. Добре, доктор Кънев, много ви благодаря за историческите сведения, които дадохте за тази типично българска порода. В следващото предаване ще видим какво е сегашното състояние на породата и дейността на едноименния клуб. Благодаря ви, че бяхме заедно. До скоро!